О! Ох. Спри малко е маратонец. О! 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 Много изморително, човек. Да, много снежно. О! О! Продължава се насилно. О! За мен е много изморително. Аз обирам всичките бабуни, успявам ги обера. И в един момент забиваш носа. Не, просто насираме. Пада. О! Малко почивка. О! Еба. О! Направо. Мене ми се изключи той камерата по едно време в началото. Зато се забавих. То с моя някъде го държи, има много копчета. И... Ох! Ще караш ли? Че аз не съм те снимал. Знаеш ко? Мисля, че трябва да отидем до пистата. Защото ето тук трябва да дигнем. Иначе виж, ще се забиме там, виждаш ли къде? Само пух такъв. Не мога да се забиш такъв, като на филмчета направиш. Там в една стена ли? Да! Там ще има бетон. Не бе, има много сняг там. Там скала. Само такъв би контра. Пух такъв. Ама без да вляза. Не, няма да експеримент. Трябва първо да ги тествам. Ако отида там, изна така 1 метър навътре ще ми направя. Не бе, има, не, то спираш там просто и пух такъв си. Аре, пускай. Да. Ако искаш. Иначе трябва да се засилиш там и да качиш бъра. Ай, че се подмокрих. Айде там, малко ще направя. Оптимист. О! Не, с тия толкова си.